Искам да ви поздравя с този юбилей. Той е впечатляващ, че 80 години по-късно пак в този район, пак тук продължава едно традиционно българско производство. Пожелавам ви още 80 години и следващ министър да дойде тук за 160 години от юбилея. Освен да ви пожелая, докато стартира новата програма, вие да напреднете с производството, да имате нова визия какво още ви е необходимо и да се класирате и в следващия програмен период. Честито пожелавам успех! Браво! Да пожелаем много лютеница да излезе от благодаря.